Това е ритъмът на нощта, заедно с група 3D споделяме тази нощ. Чакаме ви вас, приятели, на телефони с Софийска, а и не само известност. Милена, направите впечатление хореографията в този клип. Как се раждат тези малки детайли, които правят големия видеоклип? Специално при вас. При нас не мога да кажа, но мога да кажа въобще как става. Как става въобще? Според мен големия видеоклип става, когато не се мисли много. Когато почне да се мисли, вече не е номер. То не е само за видеоклиповете, за всяко нещо, което твориш е така. То трябва да се ражда спонтанно, изведнъж, дори сами ти да се изненадваш от това нещо. И най-вече да се забавляваш, да не го взимаш на сериозно и философски. Но това само талантливите хора могат да го правят. Ако кажете, че действате и вие по този начин, значи сте талантливи хора. Да. Нещо ме така, да. Да, така, така. Ами, да. Но аз съм това не много съгласна с Милена. Така, наистина импулс е водещ, но след импулс трябва да има обмислене и много работа да стане наистина нещо завършено. Вие също така се занимавате и с кавър версии. Да. Там вече самото обмислене е в сила и в стихията си. Всеки човек си мисли, че правейки една кавър версия, тя изглежда непременно по същия начин, но всеки друг изпълнител тя е коренно променена. Разкажете за това, защо решихте да правите кавър версии? Ние не правим кавър версии, защото искаме да правим това на всяка цена. Просто не искаме нашата собствена продукция, която правим, да бъде необмислена и такава хаотична. Тоест да се правят песни на всяка цена, за да имаме като количество песни. И тъй като все още нямаме, правим кавари. Другата причина, поради която правим кавари, е, че все пак ние сме на старта на шоу-бизнеса и когато пееш песни, които са пяти, ти се учиш да го правиш, защото няма да измисляме топлата вода, няма да измисляме нищо друго, всичко е измислено, няма да откриваме Америка. По-добре сега да правим това, което хората са правили години наред, да се опитваме на принципа на имитацията дори. По-добре изимитира нещо, което е наистина стойностно, отколкото да правиш нещо, което няма смисъл да правиш, т.е. никому не нужни неща. Аба са вашите любимци за кавър версии. Защо точно те? Аба? Защото като Ава. Защото като Ава, каза Станислава. Ави? Защото усещаме настроението на тяхната музика по-близко. Жизнено, позитивно, забавно и същото време гениално е това, което правят те. Гениално? Тази дума ми хареса. Да. Кои са другите гениални изпълнители? За мен? За тебе, да. А след това и за тях? Моите любимци. Моите любимци са най-вече Стиви Уондър, Чака Кан, Уитни Хюстън, Марая Кери. Много харесва Марита Франклин, тя е над всички. Означава ли, че има съвпадение на вкусовете? Да. Това е нещо, което много ни сближава още повече, защото ние просто знаем какво трябва да направим. Разбираме се с една дума. Вили обаче не реагира по начина, по който реагира ти. Не, тя е по-емоционална от мен. Но аз съм... Тя е свръх емоционална. Аз съм съгласна и с Милена, и с Станислава, наистина. Аз съм привърженичка предимно на черната музика. Значи аз... Софи Маринова, Кондио, черната музика. Не българската черна музика, американската. Отделно, аз страшно много харесвам Мадона. Следа така нейното развитие като певица. За мен тя е един много... много голям талант и преди всичко актьор. Значи тя много добре изразява песните си в клипове, под формата на клипове. И това е Мадона плюс черна музика. А споменавайки за черна музика, това означава ли, че си мечтала, като си била малка или пък сега да пееш?
Да, да бъдеш негър, примерно. Да, мечтала съм да бъда негърка. Не негърка, а младка по-скоро. Обаче това е непостижимо. Но за това пък в момента... Защо Майкъл Джексън стана бял? Защо аз да не стана черна? Имам такъв тъмен фондютен, може да ми помогне. Но за това пък в момента се старая така да си обработя гласа. Естествено, то не може да стане 100% негърско пеене, но поне в това, което е във възможностите ми, се старая да пея като тях. Дали искаш да пееш spiritually? Да, може би, може да пробвам. Понеже всеки любител на черната музика винаги му се искал да пее точно това. Да, там вече много голямо съчетание на гласове и... На майсторство. И на майсторство, да. Може би не съм достигнала още това ниво, но... Всеки иска, важното е да можеш. Да. Като каза съчетание на гласове, любопитствам как вие съчетавате своите. Това също е много важно. Хай този път, Милена, може ли? Може. Да, това със съчетаването на гласовете, това беше и основен елемент при кастинга, при създаването на групата. Имаше един кръг, в който трябваше да прозвучиме трите, като първи, втори и трети глас, за да... Това е важното. Минаваш през всички други турове на кастинга, обаче в този, ако не звучат трите гласа така по идеалния начин, явно не би станала работата. Въпрос на ниски, високи, средни частоти, за това става дума. Има ли нещо, което да допълните? А специално за пеенето? Не. Това е, че нашите гласове зазвъняха. Но, музикален термин. Зазвъняха наистина гласовете. Ние пробвахме тоест, коя да пее основен глас, коя да пее ниския, коя високия глас. И при всички комбинации единия винаги изпъкваше на някъде и ставаше нещо, което не се възприема добре от ухото.